Здравейте, аз съм Цвети Кьосева, изпълнителен директор на софтуерната компания Методия. Осмият випуск на Alternative MBA програмата на The Business Institute започва скоро и ще бъде предизвикан с бизнес казус на Методия. Ние предоставяме и две стипендии от 50% за участващите в нея. Така че кандидатствайте до 15 октомври, научете повече за конкурса тук. Успех!